с нашата програма и надявам се изключително интересният двубой, който току-що започна. Горища добре намери Емил Ценов. Емил Ценов може и да шутира. Прави го, страхотен удар на Емил Ценов. Имаше ли намеса на Бубакар Гае? Очевидно не. Изтече 10-та минута на срещата. Добре разиграха гостите. Емил Ценов, Русев. Удар с глава и този път от гол линията. Симеон Мечев се превръща в герой за своя отбор. Направиха така, че ситуации, подаване в наказателното поле, право на главата на Симеон Петров, след това удар на Милошев, първата от добавените 5 минути вече тече. Русев, топка към Чочев, шанс за Кьартансон, най-големия пропуск в срещата. Ето го и последния съдийски сигнал. Иван Илоненков узаконява нулевото равенство между Локомотив София и ЦСКА 1000.